Ти сериозно ли покани Дима на среща? Да, но той е студен. Разбира се, той е с Лорън. Дима ми каза тайно, че не харесва Лорън. Той е във връзка с нея. Костя, ти не играеш по правилата. Идваш към мен отзад, не те видях. Дима, това е футбол, трябва да си пазиш гърба, а ти бягаш като сляп елен. А ти си глупав глиган, просто искаш да се нахвърлиш. Ей, Димка, мири си приказките, глупав глиган. Костя, ти също, какво искаш да кажеш, сляп елен? Ние сме от един отбор, не забравяй. Помня, че сме един отбор, ето защо ти и аз не играем твърдо още. Костя, Алекса! Алекса? Костя, здравей. Дима, здравей. Добре, тръгвам си. Имам втори опит. Какъв втори опит? Върни се. Помисли ли за онова? Аз не се меся. Наси, не можем да имаме връзка. Имам приятелка Лорън. Или искаш да си навлечеш неприятности? Дима, изобщо не ме е страх от Лорън. Това, което знаме е, че ти ме харесваш и аз те харесвам. Наси, Алекса, да поговорим. Всичко започна толкова добре. Ей, Костя, ще говорим по-късно. Какво ти отне толкова време? Отсъствах по работа. Чувате ли, Нанси и Алекса? Дима, ще пробвам трети път. Нанси и Алекса, плоховете ви търсят! Какво? Слушайте, момичета, имаме предложение за вас. И Анна ще се справя сама. Талисманът мълчи. Добре, момичета, виждам, че сте облечени в червено, което е добър знак. Какво говорите, плохове? Отсъствах една седмица по основателна причина. Ако нещо не е наред, не зависи от мен. Не стана, се случи. Момичета, мисля, че сте чували за новите. Червените мажоретки. Да, аз съм талисманът. Яна, казах ти, ще говоря сама. Няма да кажа нито дума. Не ни интересува. Няма да сме в отбора. Правите голяма грешка. Ще бъдете унищожени от Бъни. Костя, защо ме нарече сляп елен? Дима, били спрял вече. И защо се държа така на терена? Беше тренировка. Играехме. Играехме. Преди не атакуваше толкова силно, а сега си някак полудял. Алекса се върна. Може би ще си по-спокоен. Дима, ние порастваме и скоро отиваме в лига за възрастни. Трябва да играем силно там. Костя, шокиран съм от теб. Каква лига за възрастни? Професионална. Всичко е наред. Отиваш в лига за възрастни и ще ми се подиграваш. Ха, да. Яна, няма нужда. Добре, момичета, помислете си. Имате време, но само до утре, защото местата са много малко, а желаещите много. Момичета, вижте това. Плоховете предлагат на футболистките да се присъединят към червените мажоретки. Не ни интересува! Яна, хайде да си вземем учебниците и тетрадките от шкафчето и да отидем на час. Момичета, какво ви става? Няма да мислим, плохове! Бъни, ще ви убием, ще ви погребем. Яна! Нашият отбор ще бъде номер едно! Момичета, потресена съм! Видяхте ли? Още не са мажоретки, а вече хвърлят такива заявки. Даяна, защото виждат, че отборът ни отслабва. Отборът ни ще отслабва, защото нашият капитан става все по-голяма приятелка на основният ни конкурент. Кати, ние с теб вече го обсъждахме това. Ти си моята най-добра приятелка, а Анна Блонди просто реших да помогна. Даяна, не съм сляпа. Ние сме готови. Хайде в кафето да вземем по едно лате и да отиваме на час. Това е моментът, когато Даяна наистина ме вбесява. Трябва да направим нещо, защото това ще е краят на отбор Бъни. Това е, Костя, ядосан съм ти. Дима, до утре ще се сърдиш, а след това пак ще звъннеш. Няма да го направя. Костя, кажи ми как си, какво прави? Дима, това е третият опит. Добре съм. Само Дима се фука колко нежен е станал. Костя! Грубиян! Е, Дима, да излизаме. Нанси, това е третият път, когато ти казвам не. И така, момчета, имате ли идея защо ви събрах тук? Майк, какво има? Джордж, не бъди глупав. Нямам представа, учителю Майк. Защо лузерите са тук? Зуб, Зак. Учителю Майк, нека побързаме. Имаме тренировка. Нямам намерение да стоя тук още дълго. Толкова си нагъл. Слушай, учителю Майк. Хей, неудачник, я си държа устата затворена. Ще говорим по-късно. Да, наистина. Хайде, учителю Майк, какво става? Момичетата така или иначе ме търсят, така че трябва да тръгвам. Добре, момчета, никой не бърза за никъде. Имаме важен случай. Майк, едно от момчетата направи ли нещо нередно? Ако правеха нещо, нямаше да стоят толкова спокойни. Добре, момчета, слушайте, учителя Майк. Слушаме, учителя Майк. Момчета, Свети Валентин наближава. Ще вземем ли подаръци на момичетата? О, Майк, добре, че ми напомни. Изплъзна ми се от ума. Добре, Джордж, това изобщо не те засяга. Можеш да си ходиш. Не, искам да съм тук. Е, тогава сядай. Имам подарък за моята приятелка. Учителю Майк, няма нужда да ни напомняте за този празник. Добре, момчета, не ме интересува кой какво ще купува за своето момиче. Трябва да поздравим всички момичета в училище. Кой има някакви предложения? Аз имам. Имам едно стихотворение, с което ще поздравя всички момичета. Поет, изненада ме. Добре, Зак има стихотворение. Има ли други предложения? Шокиран съм. Да чуем стихотворението на Зак. Ако е готино, можем да поздравим всички момичета. Чу стихотворението му. Той е куп глупости. Хей, неудачник, наистина ме ядосваш. Не ме наричай неудачник.
Джони, разбирам, че само Зак има идея. Зак, излез тук. Елай, ние изрецитирай стихотворението си. Учителю Майк, нека някой друг го прочете. Интонацията ми е малко лоша. Интонацията ти е лоша? Добре, хора, кой ще рецитира стихотворението? И така, позволете ми да прочета стихотворението, учителю Майк. Трябва да ходя на тренировка. Вие сте нашите момичета, а ние сме вашите влюбени. Тъмни и бели, ние сме вашите смели момчета. Поздравяваме ви и ви желаем любов. Желаем Валентин да ви даде щастие. Вие сте принцеси, най-красивите. Усмихвате се сладко, но понякога хапете. Пожелавам ви никога да не плачете. Усмихвате се за всички нас и се смеете с всички нас. Много ви обичаме. Вие сте най-готините. Поздравяваме всички и ви желаем да бъдете обичани. За това не е лошо стихотворение. Да, текстът е добър. Да, текстът е наред, но има проблем с интонацията. Трябва да е по-модерно, в стил рап. Това би било страхотно. Нека да прочета това стихотворение и да си тръгваме. Той ще го прочете. Научи се ти да четеш. Ще си поговоря с теб по-късно. Талисман, къде е стихотворението? Тук, дай ми го. Така. Ви сте нашите момичета и ние сме вашите влюбени. Тъмни и бели, ние сме вашите смели момчета. Поздравяваме ви и ви желаем любов. Желаем Валентин да ви даде щастие. Вие сте принцеси, най-красивите. Усмихвате се сладко, но понякога хапете. Пожелаваме ви никога да не плачете. Усмихвате се за всички нас и се смеете с всички нас. Много ви обичаме. Вие сте най-готините. Поздравяваме ви всички и ви желаем да бъдете обичани. Томас, защо ръкопляскаш на Джони? Тези ръце никога не ме слушат. Добре, това е всичко. Джони, ти ще прочетеш стихотворението. Сега, какво подаряваме? Цвете и картички за Свети Валентин. И шоколадови бомбони. Джордж, нашите момичета принцеси не ядат шоколад. Талисман, дразниш ме. Джордж, не докосвай главата ми. Това не е възглавница. Знаеш ли, Синди, гледам те и си мисля също да стана блондинка. Пица, защо ми казваш това? Дай ми браунитата и да си тръгвам. Нямам време да говоря с теб. Ти си твърде смела, Синди. Не те харесват въобще. Ще ти донеса браунито. И побързай. Пица, каза ли нещо? Аз казах 2 метра. Виж, Жужа, недоразумение. Отстъпи. Слушай ти, блондинке, искаш ли да си обръснато пиле? Не мисля така и съветът ми е да не се заяждаш с мен. Добрия смисъл. Ушите ми. Дръпни се. Браунитата ти, Синди. Гледай да не ми се навираш в лицето. Пица, дай ми бургер. Ще ти направя. Тя така гъднярка. Казва ми, че и аз искам да бъда блондинка, тя ми хвърля смърдлив поглед. Тя на всички хвърля такива погледи. И тази нейна приятелка, двечките са толкова нагли. Какво? Какви са тези кисели лица? Хей, с кого говоря? Ало, това е капитанът на отбора. Говоря с вас. Блонди, нашият отбор отдавна няма капитан. Отборът ни загуби своя капитан. Най-добра приятелка на Даяна. Еха, не съм била с вас от няколко дни и вече съм посред дата на заговор. Женя, ти ли си подбудителят? Не се оправдавай. Блонди, нямам нужда от оправдания. Момичетата ще ме подкрепят и скоро ще бъда капитан. Да, Блонди, предателите нямат място в нашия отбор. Търси ми четвърта мажоретка. Ще има и четвърта мажоретка и капитан Женя. Жаби, ще говорим с вас по-късно. Поговори си с Даяна! Здравейте всички! Пица, моля, направи ни 3 млечни шейка. 2. 1. Момичета, стига с това! Пица, 3 млечни шейка. Ето и отново. Даяна, защо не отидеш там и не прегърнеш най-добрата си приятелка? Кати, стига вече! Казах ти, че Блонди не ми е най-добра приятелка. Бани, колко млечни шейка? 3 или 1? Синди, зяпаш ли ме? Правилно, продължавай. Запомни ме и се страхувай от мен. Тази малката откъде е с такъв кураж? Ще се върна! Нищо удивително. Хайде, Женя, всичко е решено. Отбор Жаби ще започне на чисто. Ще се смея, когато Даяна й каже да си тръгва и ще й кажем довиждане. Пица, 3 млечни шейка! Не, Даяна! Кати, да! Вие сте моят екип и сте моите приятелки. Не го виждам! Даяна, много добре се отнасяш с Блонди. Мисля, че тя е твоята най-добра приятелка. И тя е тук. Здравей, Даяна! Здравейте, момичета! Даяна, трябва да говоря с теб. Блонди, всъщност съм с момичетата. Говори с нея, Даяна! Това наистина важно. Момичета, наистина стига! Да, Блонди, слушам те. Да се махнем от тук. Виж, това дори не я спира, че вече не е жаба. На кого му пука за Блонди? Тя вече не е с нас. Нека го пазим в тайна, момичета. Блонди вече не е една от нас. Даяна, чуй ме! Не, Блонди, ти ме чуй! Приятелките ми ревнуват от теб. Това е прекалено! Даяна, не това имах предвид. Даяна, ще се видим на тренировка! А момичета, къде отивате? Ще говоря с нея по-късно.
Е, това е. Нашите момичета! Ние сме вашите влюбени! Тъмни! Кати, Майя, а къде е Даяна? Кафенето! Еха! Кати, какво става? Момичета! Кати! Майя! Мисля, че пак се карат заради блонди. И на мен не ми харесва приятелството на Даяна и блонди. Хайде да се опитаме да ги помирим. Закат, не е нужно да се намесваш. Момичетата са приятелки, ще се оправят. Добре, имаме текста да задвижим ритъма. И подаръци, трябва да помислим за подаръци. Момичета, Майя, Кати! Трябва да поговорим. Даяна, случи ли се нещо? Вратата заключена ли е? Мога ли да помогна? Благодаря ти, Джордж. Ще се оправя сама. Ако имаш нужда от помощ, кажи ми. Знаеш, че Джордж ти е дължен. Благодаря ти, Джордж. Иска ми се да можеш да помогнеш. Кати, Майя, момичета, отворете! Кати, защо сме затворени тук? Както и да е. Майя, днес приятелството на Блонди и Даяна приключва. Кати, знаеш, че е невъзможно. Виждаш колко е мила Даяна и с нас, и с Блонди. Отдавна не е мила с нас. Цялото внимание е за Блонди. Винаги е готова да й помогне. Кати, не знам. А може би можем да я сплашим по някакъв начин. Кажи, че не искаме да сме повече приятелки. Не, няма полза. Имам друг план. Какъв? Кати, не мислиш, че е твърде грубо? Има ли друг изход? Ти какво предлагаш? Божичко, защо? Защо винаги е така? Защо момичетата да не разбира, че когато искам да помогна на някого, това не означава, че цялото наше приятелство е приключило? Момичета! Кати, Майя, отворете! Кати, добре, може би талисмана може да говори с нея. Твой талисман е твърде мекушав и несигурен в себе си. Не може да направи нито една забележка на Даяна. Кати, не говори така за моя талисман. Просто е твърде мил. Ще го направим по моя начин. Момичета! Това е Даяна. Както и да е. Да чуя и Даяна, че утре Блонди ще се страхува да се приближи до Даяна. Кати, няма да го направиш. Трябва да поговорим. Вашата оферта все още ли е валидна? Жаби, замръзнете! Къде отивате? Тръхваме си! Блонди, спри! Даяна, спри! Ще ги догоня! Блонди, спри! Не, Даяна, не ме спирай! Вбесяват ме! Блонди, успокой се! Трябва да поговорим. Да отидем в съблекалнята. Да вървим! Боже мой! Това е лудница! Какво става, футболистки? Яна, аз отговарям за всички въпроси на отбора. Да, разбира се, Лейла. Е, футболистки, слушам ви. Ние сме съгласни. Кога започваме тренировките? Страхотно! Утре в тренировъчната зала. И донесете червените си униформи със себе си. Блонди, побързай и влез. Чакай, Даяна. Не разбирам. Подкрепяш жабите ли? Защо не ме остави да се справя с тях? Не, Блонди, не става въпрос за това. Изглежда има много хора в това училище, които не харесват нашето приятелство. Даяна, както иде. Нека завиждат. Не, Блонди, не е това. Кати и Майя ще те накарат да стоиш далеч от мен. Кати и Майя? Сериозно да. Ли? Да, и те го кръщяха толкова силно, че искаха да го чуя. Даяна, но няма да ме оставиш да бъда наранена, нали? Аз съм една жабка и ако и бъни ме нападнат, аз съм без отбор. Какво ще правя, Даяна? Блонди, не знам какво ще правиш, но много държа на екипа и на приятелството с момичетата. Така че нека се отнасяме една към друга неутрално. Не, Даяна, аз не мога без теб. Какво? Мисля, че имам идея. Имам бяла перука. Ти си слагаш униформа на жаба и Кати, като се приближи до теб, ти я удреш в лицето. И тя веднага ще разбере, че не може да се забърква с мен. Ех, Блонди, виж, няма да удрем Кати, но бялата перука е добра идея. Донеси я тук и униформата на жаба. Ще се преоблека и ще говоря с Кати, защото тя дори няма да ме изслуша така. Да, да, Даяна. И непременно й обясни, че ти и аз сме най-добре приятелки. Виж, Блонди, моят екип и моите момичета са на първо място. А на теб просто се съгласих да помогна. Да, но тогава ще бъдем приятелки. Най-добри приятелки. Завинаги. Даяна, сега ще има и бяла перука и униформа на жаба. Луда. И момичетата Бъни имат нереална ревност. Както и да е, слушайте, Бъни. Можете да вземете Блонди в отбора си. Тя вече не е жаба. Не, Блонди няма да бъде при Бъни. Тя идва точно сега и ще й кажем всичко. Не ме интересува какво ще й казвате. Тя вече не е част от нашия отбор. Добре, хора, Свети Валентине! Нашите момичета! Ние сме вашите влюбени! Тъмни, бели! Хей, футболисти, с нас ли сте? Не. Какво се правите на рапъри? Това всъщност е химнът на влюбените. Не казвайте на момичетата. Наистина съм бесен на този Джони. Ами, разбери се с него. Да го направим заедно. Ти си ядосан, ти се оправяй с него. Не, Костя, ти си раздразнен. Махайте се тук, няма за какво да говорим. Жаби, не ми пука за вас. Дори не ме поглеждайте. Коя си ти? Майя, сега! Който и да е, махни се от мен. Не, ти ще ме слушаш. Това е Блонди! Щастлива ли си, Кати? Нашите момичета са... Боже мой! Еха, уау! Еха,
Да, сега, Кати, не можеш да се измъкнеш. Даяна няма да ти прости това. Блонди не е тук. Значи това е всичко. Ти и Блонди сте наистина приятелки ли? Не, Кати, ти си моята най-добра приятелка. Просто се опитвах да помогна на Блонди. Кога ще го разбереш? Хора, имали ли сте някога ситуация, в която вашата най-добра приятелка е ревнувала от някого, на когото просто сте искали да помогнете? Пишете в коментарите, харесайте ни, абонирайте се за канала, штрекнете върху камбанката и чакайте нашите нови готини епизоди. Чао! Даяна, ти и аз наистина ли сме най-добри приятелки? Наистина!